През август и септември 1918 година враговете получават нови огромни подкрепления в жива сила и оръжие. Почти милион отлично въоръжени и подготвени англичани, французи, сърби, гърци, италианци и други националности вече са на южната ни граница и чакат заповед за нова решителна офанзива. Атаката започва на 14 септември в 7 часа сутринта. Артилерията на противника открива огън по цялата фронтова линия, от Дойранското до Охридското езеро. Особено силна е артилерийската канонада в района на Добро поле. Основният удар на врага ще е насочен именно там, срещу позициите, отбранявани от едва 4 български полка. 10-ти Родопски, 29-ти Ямболски, 32-ти Загорски и 30-ти Шейновски полк. Урадейният огън е непрекъснат в продължение на целия ден. Един от българските защитници описва канонадата. Барабанният огън разрушаваше всичко – окопи, ходове, подслони, гнезда за картечници и минохвъргачки, наблюдателници и прочие. От телената мрежа нито следа. Гранати и мини дупчиха земята като решето. Не можеше да се ходи. Хората затрупани, избити. Имаше много ослепени, оглушали, онемели. На силния огън на противника нашата артилерия не можеше да се противопостави, не достигаха снаряди. На следващия ден, в 5:30 сутринта, под прикритието на продължаващия артилерийски обстрел, вражеските орди тръгват напред. Съотношението на силите е смазващо. В различните участъци на фронта съотношението е между 5:1 и 20:1 в полза на врага. Малцината оцелели. След артилерийската буря български защитници не отстъпват да посрещат нашествениците с бомби и плътен пушечен огън. Когато врагът все пак достига пред окопите, българските защитници поставят ножовете си на долата на пушките и се впускат в свиреп и отчаян ръкопашен бой. Сражението е изключително кръвопролитно. Българите отблъскват първата атака, но следват нови и нови вълни. Числено превъзхождащият враг буквално залива българските защитници. Българите не са в състояние да спрат лавината от вражески войници, но отказват и да се предадат. Някои български части са обградени и се сражават до последния човек. Ямболския и Шейновския полк вместо да отстъпят, контратакуват. Но малобройните български части са потопени в огромното вражеско море. Но в крайна сметка, благодарение на огромното си числено превъзходство, англо-френско-сръбските войски успяват да овладеят бойното поле. Успяват, но не съвсем. Някои картечни гнезда продължават да се държат макар и в обкръжение. Окопан в скалите се намира извод от 13 български картечари от 30-ти Шейновски полк, командвани от подпоручик Стратия Мазгалов. Позицията им е скопана на височина в самата скала. Разполагат с 2 картечници, боеприпаси, патрони, гранати, както и достатъчно вода. Срещу 13-те българи настъпва в пълен боен ред 122-та колониална френска дивизия. Макар и шепа хора срещу многохилядния враг, те приемат боя, не отстъпват, не се и предават, не опитват да спасят живота си, предпочитат да изпълнят дълга си към отечеството до край. За тях е важно, дори в обкръжение, независимо на каква цена, да бъде забавен колкото се може повече врагът. Това би позволило на останалите български полкове, навътре в българска територия, да се опитат да се прегрупират наново и да изградят една нова отбранителна линия. Ето какво пише за подвига на 13-те тракийци, бившият им командир, полковник Азманов, в книгата си «Урокът от Добро поле». Картечното гнездо на скалистата висота беше изкопано под самата скала и можеше да стреля едновременно на север, изток и юг. Полесражението се покри с убити и ранени, но противникът не можеше да бъде спрян само с 2 картечници и той насочи сили да се разправят с тази неочаквана съпротива. Така подпоручик Мазгалов и неговите храбри 13 войници са обградени. Но те имат достатъчно патрони, бомби, пушки и вода и се приготовляват за отчаяна борба. Картечниците на взвода стрелят непрестанно, сеейки смърт в настъпващите вражески пълчища. С цената на големи усилия и много жертви враговете бавно се приближават до картечното гнездо. За тях е от изключителна важност да сломят съпротивата на българските защитници, защото с безмилостния си огън те спират настъплението на цяла френска дивизия. Французите, обграждайки височината, все повече стягат обръча. В
Картечното гнездо подпоручик Стратия Мазгалов, давайки личен пример, не спира да насърчава войниците си да продължат да се сражават за родината. Картечният огън продължава да коси безмилостно настъпващите френски вериги. Много от тях падат, но на тяхно място идват нови и нови. Цялото предпозиционно пространство се покрива с труповете на атакуващите французи. Врагът бавно стяга хватката си, а картечното гнездо продължава битката на живот и смърт. Храбрите тракийци са готови да умрат, но не и да допуснат врага да нахлуе в родината. На бойното поле те защитават и свободата на братята си в Македония, които само преди 3 години са ги посрещнали като освободители. Плътният картечен огън и хвърлените бомби унищожават цели френски пехотни вериги. Останалите са принудени да залягат пред гнездото, без да могат да помръднат напред. Противникът е объркан и разколебан. За враговете е непонятна упоритостта, с която българите отбраняват позицията си. Французите не могат да осъзнаят, че докато те самите воюват по непонятни причини в тази далечна за тях земя, то българите отбраняват собствената си родина. Патроните и водата на защитниците привършват, но волята им за борба продължава. Те продължават битката само с бомби. Това позволява на французите да скъсят дистанцията и да приближат в непосредствена близост. От всички страни враговете започват да сипят бомби към картечното гнездо. Ураганното изсипване на толкова много бомби, разнокалибрени снаряди и куршуми превръща пространството около българската позиция в врящ котел. Цялата височина е пламнала, а земята кънти. Подпоручик Мазгалов е ранен, но продължава борбата с нестихваща енергия. В отчаянието си французите решават да унищожат упоритите българи с газова атака. Хвърлят бутилки с отровни газове, но българите все още се държат. Най-накрая успяват да се приближат достатъчно, за да пуснат в действие новото страшно оръжие на Първата световна война – огнепръскачките. Един френски офицер надига глава и отправя последно предупреждение към българите да се предадат, за да запазят живота си, иначе ще бъдат изгорени живи. Отговорът от картечното гнездо е недвусмислен и ясен. С картечен откос френският офицер е разстрелян. След което всичко потъва в пламъци. Полковник Азманов пише в книгата си "Уроците от добро поле". Неприятелските щурмови групи заобиколиха от всички страни гнездото и то остана като остров всред окръжилия го противник. Тогава се започна една нечувана борба на живот или смърт. Противникът наделява само след дълги усилия и множество жертви, и само след като донася огнепръскачки и изгаря през отворите на картечниците всички защитници. Само 2 души, изхвърлени от ударната вълна, оцеляват по чудо, за да ни разкажат за дивното себепожертване на тези никому неизвестни герои светци. И дори противникът, капитан Рениери, се възхищава от подвига им, като казва за тях: те предпочетоха да бъдат изгорени с огнепръскачки, но не се предадоха. Подпоручик Стратия Мазгалов и неговия взвод са едни от стотиците хиляди обикновени българи, тръгнали на война и жертвали живота си, вдъхновени от българския национален идеал. Идеал за обединението на многострадалния български народ в едно отечество.
последното сражение при Добро поле, въпреки огромното числено превъзходство на противника, шейновци отказват да отстъпят или предадат. В резултат почти целият личен състав на полка загива геройски на бойното поле. След войната, в знак на траур и почит към загиналите герои, сградите в казармата на полка в Симеоновград са боядисани в черно. По тази причина, както и заради хилядите черни забрадки на вдовиците в района, 30-ти пехотен шейновски полк остава завинаги в историята на българската бойна слава като черният полк.